Продължавам серията с Бевилигунг в ръка за Швайц и Сан Мориц около езерето в най-прекрасният зимен курорт в света, най-богатият, най-скъпият Сан Мориц, Швайц. Yes! Ето ги алфите. Красиви. Величествени. Готино. Супер. 2 януари. Няма да казвам ден на курви на курвария, защото е 2 януари, моя Бевилигунг. Печата за Бевилигунг е в тази чантичка тук. Чик-чик. Въздух от